Здравейте всички YouTube потребители, аз съм Team Extreme BG, с мен днес е Инкорект и играем в неговия сървър, на име Gotin Craft. Аз имам някои необходими неща, в една къща ги намерих, ще оцеляваме в тази джунгла, между другото джунгъл луда и колко бинуса, аз ги изчупих. Навътре в джунглата ще оцеляваме. Човек ти събери семена, защото тези пилешки паржоли, аз така са пилешки, прасишки паржоли не са вечни. Да. Но нямам никакви айтеми. Аз имам едни айтеми, читнах си ги, така може да се каже към ми. Не съм читвал нищо, освен XP. Върховния фейл човек сега. Да, уидър. Уидър. Чакай, difficulty 0. Чакай да го направя това. На peaceful го правя. Ако искаш да се протни, викам на това дърво да живеем. Окей. Сега ще сме на peaceful. Ама не. По-навътре човек да живеем, предлагам. Где си бе? Долу слезнах. Аз съм човек като нинджа, ти казвам. Сега добре да си слагам скин на нинджа. Тук намерих овце. Убий ги, за да си получиш месо. Не месо, ами за легла. Аз пеках месо. Айде, имаме вече крафтинг, обаче. Мене, ей ти бе. Не, Окей, аз тук ти. Чакай, аз тук ти оправям. Айде, аз ще помогна. Ти убий другата. Мене е едното вълна. Аз имам една вълна и ти имаш. Аз имам легло. Аз имам две вълна. Браво. Ей, сега ще имаш 3. Опа. Айде, идвай. Да съберем тук семена. Все човек, представяш ли, за да намерим някакъв такъв дънжън. Тея в темпъл, де, аз казвам дънжън. Май наистина ти се казва дънжън. Темпъл, тея в джунглата темпълите си. Темпъл. Как ми крашва. Човек, мисля, ти е нещо не е добър. Аре, скачай. Може да ще заваля. Спрях дъжда. Опа. Айде, качвай се по... Екарос. Добави Екарос, човек. Ай! Как паднах. Това е папка. Аз паднах долу. Знам, че това е твой приятел. Аз това е един негов приятел. Ама ги човек. Не го повярвам, че оцелях. Не ми покътна, играм кръв. Айде тук слагам дърт. Идваш ли? Чакай. Нали? Закъпа. Антори либа. Не може да посегнеш човек. О май гад. Седем Няма що. Това са хубавите неща. Да, като начало, ако намерим Diamond и ви покажем... Тук долу ще живеем, тук долу. Я. Тук долу ще живеем, много яко местенците. Ей там. Джумпин! Човек, аз почти умрах. Аз това е в водата пъка. Окей. Где си? Имаш ли дърво в себе си? Не, имам само вълна. Окей. Аз имам за... Още да отсека малко дървото.
Да знаете, няма никакви плугини сървъра, ама има... Той е като хамач сървър, обаче е бъкет. Чек нещо нето, че е крашва. Да. Сега разбрах. Чек добави е карус. Звъниш ли му? Направо. Ето YouTube, той ме поздравява. Човек, тук вътре ще живеем. Окей. Тук май... Това е една много голяма пещера. Не, тук, обърках се. Няма точно тая огромна пещера. Чек, представяш ли се да се спълни някакъв моб в нея? Ще стане бахти фейла. Така, крафтинг го слагам. Ще направя една кирчица. Кажи му си махне бронята. Така малко къбъл ще посъберем. Кажи му направо да се пусне на survival. И да почне на чисто. И той да снима. Опа. Сега. Тежката артилерия валя. Човек, ще ми прибереш ли крафтинга? Не. Аз ще го прибера. Кажи му то директно да се спусне на survival, да оцелява. Меч има. Той при нас е. Аз тук ще събера кол, да направя торчове. Окей, чек ти води преговори с него. Тук навътре ще ни бъде къщата. Точно да. Мляко. Няма да бъде така. Да го направим на ден, защото не сме разбити. Да, не сме достатъчно разбити. Аз тук ще събера ок, дърво. Кой да знае, човек, че до нас има дърво. И то какво? Где си? Кажи му да ти напишеш, защото в момента не можеш. Аз ти казвам, не ти правиш, да айде. Хубаво. Аз сега какво ще да правя, да, брата? Какъв е този шум, човек? Воля? Какъв е този шум на вилици? Чини. Не чупи крафтинга, тук. Не чупи да направя две врати. Оп. Тук и тук ще има врата. Тук ще живеем. Какво? Да, тук ще живеем. Да, тук вътре ще живеем. Ще го изкопаем. Аре, влизай. Така. С стълбички ще бъде. Не, няма. Добър.
събери дърва, защото ще ни трябват. Кажи Карл да живее другаде. Защото аз в момента съм зает. Има само джунгъл. Да, де. Тя не ма да звука. Кажи да живее някъде другаде, човек, защото... Човек, правим къщата и спираме епизода. Не зная. Аз така планирах да бъде. Тук ще бъде крафтинга, от другата страна ще бъде пешката. Ако не съм казал, да знаете, че сървърът е private, т.е. трябва да правите кандидатурки. Опа. Арите! Този ще щупи крафтинга. Ето му. В момента правя кол блок. Аз ти дава. Какво ми даде? Дърво. Окей. Добро, ще направим чест. Двоен. При това да, двоен. Тъй ще кажа, че двоен. Вземите ми от устата. Крадец. Така, 16. Опа. Деге. Чек, ти гледаш ли таковата шоу? Моля? Влогбоксъри гледаш ли таковата шоу? Да. Аз също. И накрая ще легнем да спим. Човек, ще можем да направиш ли блоки? Сега ще ти дам. Ето ти едно такова дърво тук да си го направиш. 12 кол блока имаме. Човек, аз не ти ли дадо дърво? Ей ти! Караш ли го? Едно няма май да ми стигне. Чакай! Или ще ми стигне тема. Брат ми от крафтинг, както може. Това са много сериозно. Така бе, това беше всичко от нас.